правилника на Европейския парламент. И първи днес е господин Николай Младенов. Уважаеми колеги, бедствията, на които станахме свидетели в Европа тази година, показаха нуждата от две съществени промени в начина, по който ние адресираме тези проблеми. На първо място е нуждата от създаването на по-гъвкави механизми за подпомагане на страните в процеса на възстановяване след природните бедствия. Но на второ място те показаха и нуждата от създаване на единни европейски сили за бързо реагиране и подпомагане на капацитета на държавите, когато те са изправени пред такъв тип бедствия. Моята страна, България, тази година пострада както от пожари, така и от наводнения. Когато се наложи да бъдат гасени масови пожари около голям град Стара Загора, държавата поиска подкрепа от страните членки на Европейския съюз, но не можа да я получи, защото техният капацитет беше зает. Получи подкрепа на базата на двустранно споразумение от Русия. Това коства много за имиджа на Европейския съюз в моята родина. Затова се обръщам към всички нас да призовем Европейската комисия да направи внимателен анализ и да изработи предложения за създаването на общи европейски сили, които да подпомагат държавите членки в реагирането в бедствия и аварии. Благодаря ви.